Здравейте! Днес ще правим клипче на яйце Хари Потър. Да го отваряме. Отворих го и ще отворим играчката. Какво си? Как се слуша? Ето. Някак си ето. Трябва да го залепим ето така. Ето. Много интересно. Половина глава и цяла глава. И ще видим какво пише. Фигурки има. Има златен Хари Потър. Има учителката. Има учителя. Всички фигурки. И нормален Хари Потър има. И така пише, че наистина трябва да е така. За сега ще кажем чао и довиждане!